Така. За тези, които не знаят как се прави делта, аз имам. Нарочно се направих така да ви покажа. Ето тук няма къде да знаете, трябва да пишете. Искате ревайсли и сега ви прекарва в един друг сайт. Тук чакате 4 секунди. 5D. Контакт. Опс. Колко се изтървах телефон. Един път, че кога бъгвайте, препраща директно. Да. Натискате тези неща. Правите го няколко пъти. Колкото ви е дадено, тук малко повече, защото превключва в YouTube. Така. Ами, долу-горе разбрахте, просто пак ще ви покажа, защото пак ми бъгна на мене. Contin Characters Winbet, не знам откъде се появят тези глуповирка. Правите това така. Чаквате го малко. Ever bought a new gaming chair, only to realize your desk suddenly looks outdated? So you upgrade. Ето, сега чакате тези неща да ви мина времето. Ето тук. А за изтегляне просто напишете Delta Accelerator и това отгоре в Google, натиснете първия сайт, натиснете за Android, ако сте, защото там работи най-добър, така па не съм чувала и наистина така работи. И наистина става, изтегляте първия файл, долу въртите надолу, после натискате Download, после Installing, после още един път Download, той ви се изтегля, но преди това си изтривате Roblox, като си запазите акаунта. С ключа създавате, написвате си паролата за Roblox, там всъщност има едни 3 точки. More, там има за акаунта ви, там ви препраща и просто си го създавате. Там парола и името и така като го изтриете и изтегляте делтата, после пак инсталирате Roblox, би трябвало вече да ви е запазено и така влизате в дадена игра, примерно ако искате супер тънкото тяло в Brookhaven, пишете, т.е. влизате в Brookhaven, чаквате да ви заради, натискате, за сега ще ви покажа какво натискате. Така, чакайте. Ето вижте, тук ви се появява и това. Тук пак някой ме пратва, не знам поради каква причина. Ще направим пак къща. Толкова нямам интернет, че къщата ми размаза. Така, сега натискате тук. След като си направили всичко, което показах, така, въвеждате това, изпращате контин. Вуаля. Ето това облаче, което натиснах, пишете ето това за цялото. Ето това пишете. И натискате
Ей това. GG Hub. Ей това. После натискате за... Искате да летите. Напишете ей това. YF3. И натискате Fly F3. Това първото е тук. Второто с закачането. Това е. Ако искате да имате емоциите, натискате на GG Brookhaven, дето ви казах. Искате English Languages. Ще ви се разпалне. Ако искате къщата ви да свети в различни цветове, House Rainbow. Ако искате тези емоции, Script натискате. Това може да го махнете по всяко време да си го сложите. Така се представям. Общо взето това е тук някакви глупави човечета ми се правят неинтересни. Ето и тъс има някакво такова цяло и аз го имам все пак. И ето сега ще ви покажа, че действа поне при мен. Така, в F3 тук ви се показва ето това. Чакайте колкото искате и ето. Може да летите. Другото е, само трябва да зареди малко, че малко е бавно моето. Къщата сега да я направим примерно, кое е примерно? Примерно, не знам, ето с примерно. Ето виждате ли как се сменя? Чакайте. Ето това. И така това е от делтата. И това тук. Дец. Свети в различни цветове. Така, някакви глупости, така. Ами, това е за делтата. Емоциите ще заради след малко, ако искате ще ги чакаме. Винаги тук ще го сложите, натискате Excite, не делете, защото го изстрелвате, не че не може да си го върнете, но да. Натискате, настроите го и летите. По всяко време може да натиснете ето тук Fly, изберете да летите, може да скочите и така да бъднете да летите така. Сватба листа, някакви глупости. Къвсици, някакъв, така, някой ще се жени тук, да я видим. Някой е така, only for майката, добре. Ще ми се да бъде така. Така да е, да. Пак ми бъгна. Така. Да затворим дома си. Какво става, бе? Must be close to home. Така. Нищо не съм казала. Я ще телепортирам да видим какво става. Така, заключи се. Емоциите ми зарадиха, има всякакви емоции. Това. Не знам. Каквото се решите все пак. Е това. Мен лично ме кефи. Това. Поне мен сега, за вас не знам. Ами това е. Ако искате ми пишете в коментарите какви скинове искате да правя. Примерно пишете коса, номер и някакви други да направим видео и за това. Ами, това е. Така. Това беше.